Продължаваме водещата евротема с двама наши съграждани, които ни представиха на първенството на Стария континент. Това са бизнесменът господин Илия Пасков и вратарят на Пирин Мирослав Митев. Искам най-напред да ви благодаря не само за участието, а за това, че ни предоставихте ваша оригинална картина от това първенство. Картина, която е заснета с две любителски камери. Първият ми въпрос към Мирослав Митев е: Марадона каза, че европейският футбол му е доста скучен, но пък Роберто Ривелино изрази едно доста интересно мнение. Той каза, че европейците вече гравитират към играта на южноамериканците. Коя от двете оценки според теб е вярна, след като ти имаше възможност наживо да наблюдаваш водещите отбори? Добро утро, Краси. И аз благодаря от мое име, че ни покани тук да си кажем мнението за мачовете в нашата група. Сега аз не мога да съм критик на Марадона или на Ривелино. Мисля, че футбол има развитие. Всяко едно световно или европейско първенство е крачка напред. Да, но по-европейски или по-южноамерикански става футболът на нашия континент? Мисля, че взима най-доброто от южноамериканския и добрите стари черти на европейския футбол. Организация, ред, дисциплина, тактическа дисциплина. Добре, и импровизациите на южноамериканците прибавени към тази европейска точност. Мисля, че Ривелино е по-точен и по-обективен в своята оценка. Нека да се потопим в атмосферата на първенството с картината, която ни предоставихте. Така, господин Пасков, това е групата, която представя Пиринския регион. Това са кадри от... Това е от Скарборо. Преди матча България и Румъния вече се организирахме за пътуване. Това в момента... Това е Лондон. Лондон, да. Това е вече от на господин Митев касетата. Вчера доста си играхме на монтажа. Да, при монтажа някои неща са направени. Бъкингамския дворец. Да. Така, как англичаните приеха първенството? Според мен първенството си протича съвсем нормално. Те са една страна, която утре им каже да организират световно и за 3 дни са готови. Условията ги имат. За тях не е проблем. Не повече от 30% от населението се интересуваше от европейското. Те даже движението около стадионите не се спираше. Всичко си протичаше нормално, живота се течеше. А тази снимка за спомен откъде е? Правихме матч с един отбор от Скарборо. Имаше и професионалисти в отбора, имаше и от кварталния отбор. Просто една среща между феновете и отбор от Скарборо. Феновете от България, имаше от всички градове хора. Тук вече сте на гости при нашите национали. Ограничен ли беше достъпът до тях или? Не. В Нюкасъл, в Holiday Inn, 4-5 човека фенове. В хотела имаше и други гости. Никакви проблеми с охраната, с играчите. Пихме по едно кафе, пожелахме им успех. Това е преди матча България и Испания. На път за Лиц. Да, в автобуса. Ние бехме настанали в Скарборо. На 110 км Лиц от Скарборо и пътувахме с автобус. Беше всичко подредено, точно направено, нямаше никакви проблеми от страна на домакините. Беха се погрижили за добра организация. Нашите фирми не раздадаха рекламни флагчета, знамена. Всичко беше организирано перфектно. Да, това са малко смразяващи кадри. Да. Това е нещо... Къщата на ужасите. Къщата на ужасите в Скарборо, защото той е курортен център. Тук за него казват, че хората, като се пенсионират в Англия, отиват да живеят в Скарборо, за да умрат, но забравят за какво са дошли. Това е един стар лав в Скарборо, ако може да се изразим така. Това е крайбрежната улица, южния плаж, после ще видим и севера. И една позната фигура, професор Шарев. Да, много известна. Ние бехме с обикновен полет. Сред нас бяха футболния съюз, делегатите на футболния съюз. Това до него е господин Венчо Мутевчев. Да, той ли беше най-колоритната фигура в нашата група? Да, той е интересна личност. Доста ние, защото шоуто си беше между нас повече. Хората, англичаните не искам да кажа, че са студени хора, даже са много темпераментни, така добре се отнасяха. Но колоритна личност и когато се даваш настроение непрекъснато в отбора.
професора непрекъснато беше с, ако мога да се изразя, пиринската или македонската група. Непрекъснато се даваше настроение и той. Беше много превързан. Всички от футболния съюз също бяха много превързани към нас. Доста македонски песни се изпяха. В автобуса, преди матча, след матча, вечерта на банкета. И се оказа, че футболния съюз, хората на футболния съюз, които бяха с нас заедно, и ние бяхме с тях, ако мога да се изразя, знаят повече македонски песни от нас. А това вече е радостта? След мача с Румъния. След мача Румъния, тук мисля, че го има някъде и Митев с тъпа, нали? Стъпан. На чимето. Това е след матча. Отвън имаше направени едни палати голями, които дори виждам надписи на български език. Да, на много места имаше надписи на български език, на френски, на всички отбори, които участваха в групата. Бяха се опитали хората да създадат настроение, но не всичко е европейско, не всичко е футбол. Да, все пак англичаните живеят със самочувствието на първоучители на тази игра. Как да си обясним, че само 30% от населението, което според нас ще представи лудо влюбено в тази магическа игра, обърна внимание на това първенство? Те си имат традиции. Тя не е малка страна, имат си житейски проблеми, не се интересуват чак толкова. При тях законите са създадени въз основа на традициите. И за тях е по-важно да си върви живота, както казват, колелото се върти. Имаше едно интервю с професор Шолев по BBC и той даже беше доста възмутен, защото в Скарборо, града, доста се дигна там, за нашите футболисти напуснаха града. Те не беха в града, те беха на 15 км. Те предоставили много добри условия. Общината беше дала около 20 или 25 хиляди лири. Това е голяма сума за Англия. Кешови пари. За футболистите да са настанени в Скарборо. За тях е един вид реклама и се дигна много голям шум и 10 човека запитани на улицата какво знаете за България и за българския отбор, че напусна Скарборо. Само двама са оказали, че знаят. Другите въобще не знаят и даже половината не знаят, че има европейско по футбол. И аз искам да отговоря на този въпрос. В Англия футбол е един от популярните спортове, най-популярните. Обаче имат и крикет, имат и ръгби, освен футбол, като развит спорт. И тия 30% стигах за настроение, за... Тя е над 70-80 милиона. Кое беше най-красивото изживяване? Победата. Просто емоциите на стадиона са много голями. Да присъстваш там е просто един миг, един красив миг от твоя живот, който мога да го види. Стадионите са направени перфектни, организацията е перфектна. Страхотна акустика на стадионите. Да, всичко, все едно, че ти играят пред очите, така са направени стадионите, нямат писти. Просто организацията, като обзавежда на стадионите, са на много високо ниво. Какво да ви кажа, ние нямаме вкъщи мокети в България, а те имат по коридорите, по стадионите, където се движихме. После няма, където се говори за английските фанове, за тия изтъпления, хулигански прояви. Това го няма абсолютно, никъде не се видя, не го почувствахме на собствения гръб абсолютно. Всичко е подредено, точно полицията не е въоръжена, както знаете, в Англия. Тя се държеше много коректно с нас, всичко се наблюдаваше, не даваха да снимаме с камери на стадионите, защото българите се оказа, че са доста богати. Всички бяха заведени с последния модел камери. Всички искаха да снимат, но там не предупредиха, че при второ проява, ако не хвана, че снимаме на стадионите, ще ни конфискуват камерите. Не знам дали съм точен, но според информация от колеги на матча с Испания, първото ни представяне на финале на Европейско първенство, българската група е била може би 10 или 15 пъти по-малко от испанската, но това, което достигаше до нас в ефир, беше само едно мощно българи, юнаци. Как се представиха нашите запалянковци в Англия? Сега ние спечелихме битката и с испанци, и с румънци, и с французи. Аз исках да кажа преди малко за интересен случай, че закона в Англия е еднакъв за всички. На първия матч 3 човека стъпани от България, не мога да влезем на стадиона. На билета пише, че могат да се вкарват музикални инструменти. Обаче те се притесняваха. Ние стигнахме до кмета на Лийдс, до Биг Бос. Ако искаш някой да свърши работа, иди при Биг Бос. Кмета на Лийдс ни разреши. Иначе сержант, лейтенант, началник на охраната на стадиона, началник на полицията в Лийдс, но принудиха се, ние настоявахме, англичани също ни помогнаха. Във всеки град има
доброволци, които помагат на феновете от другите страни. И се събрахме една внушителна група от 20 човека, които се молят. Нали, на английски, на български. И дойде господин кмета на Лиц, допусне до стадиона, след това нямахме никакви проблеми. Имахме около 5 тъпа на нашата група, нали, от всички фирми. Тромпет, други такива музикални инструменти, с които създавахме, нали, настроение за нашите играчи. Нашето време е ограничено. Тази тема ще продължим. Вие ми обещахте да ни предоставите всички материали от Англия. Това ще бъде една трайна тема, поне до края на годината. Искам да завършим нашия разговор с едно ваше мнение. Как приемате това омаскаряване в последните дни на фамилията Пеневи? Лично аз ще ви кажа откровено, че за мен това е недостойно. Вашата оценка? Сега не трябва да забравяме, че 1994 година Любо беше болен от рак. Той е твърд човек, твърд мъж, уважавам го, приятел ми. Той проваля тая болест. След това игра 42 мача в Испанското първенство. Стигна и взе купата на Испания. Още 12 мача, предполагам. В квалификации. И имаше една умора. Аз това го виждах от 10-15 метра, че аз не искам да правя разбор на никой. Или да давам моето мнение, да е меродавно. За мен той беше уморен. Или не е възстановен. Преуморен. Човек като преуморен. И това, което за момента го имаше, става въпрос за всеки от отбора, те го дадоха. И дори и последния матч. Първите 30 минути ние направо ги смачкахме французите. След това така се разви матч. Футбол е такъв, понякога не е по-добрия. Ние ако бехме карали гол тогава, обаче за мен отбора се представи достойно на това първенство. Една победа и равен. Ние сме имали първенства с 3 загуби или само с 1 равен. Световни. За първ път стигаме на европейско първенство. Европейското първенство е много по-силно от световното. Господин Пасков, вашата добавка? 16 отбора, които не са слаби. Какво да ви кажа? Аз много съм по-далеч от футбол, спортно-техническо отношение, но мисля, че тук това, което изказа го напри Любо Пенев последното, при завръщането, трябваше да се направи монтаж от страна на телевизията. Журналистите също играят много голяма роля. Не трябва да наливат бензин в огъня. Достатъчно хората са изнервени, имат доста житейски проблеми. И това не трябваше да се дава директно, дори да се запази до някъде имиджа на футбола, на хората, на Любо Пенев, защото ние сме хора, грешките се прощават, беше ефектиран, видяхме го, но да не забравяме, че само участието на европейско, това са 16 страни, е много голям успех. Трябва да присъстваш, да го видиш, да видиш какво е отношението на хората, които са на стадионите, защото горе до футбола се въртеш около стадионите и хотелите, за да го почувстваш на своя гръб, за да разбереш в момента къде се намира България. Наистина сега, още при влизането в Англия не го почувствахме къде се намира България, защото ние не минахме през ходовете, където минава страните на Европейската общност. Ние минахме за иммигрантите. При нас беха само азиатци, африканци и българите. Бели хора през тия ходове. 3 часа са рели за иммигранти. Ние сме потенциални иммигранти. Третират не като трета класа хора. Но защо сме стигнали до там? Защото непрекъснато се пише, създаваме интриги. Това трябваше, според мен, въобще не се показва по телевизията. Не беше директно. Добре, благодаря ви. Това е моето мнение. Интересна гледна точка. А ние продължаваме по същата тема с рубриката Червен картон.